Чудиш се как да си намериш втора работа, докато се наприкара в Щатите. Сега ще дам няколко лесни съвета, които можеш да използваш. Много е важно да запомниш, че в Америка не те наемат по имейл, а те наемат по впечатление. Най-важното нещо като цяло е да имаш американски номер, защото да отидеш и да си оставиш имейла, никой няма да те потърси. Така че първото нещо, което трябва да направиш в Америка е да си направиш американски номер. След това оставяш си номера, възпитан си, усмихнат си, чуди се какво да им кажеш и как да им привлечеш вниманието. Със сигурност не отивай с репликата I would like to work here. защото няма да те наемат. Ами, do you have any open positions? I would really like to work whatever you like, whatever you have, whatever you can give me. Просто да покажеш, че си гъвкав и че можеш да работиш каквото и да е. Ако ти кажат не, това не значи не за винаги. Отиди след няколко дена, отиди следващата седмица и им покажи, че искаш да работиш там. Така те ще видят, че си упорит, че имаш желание, което в Америка е най-важно, да ти се работи, да имаш желание. Дори да означава категорично не, със сигурност не се отказвайте така и не се обезкуражавайте, защото това бях аз, когато ми казаха не няколко пъти. Садната хора, защото карам да си намеря втора работа и нямам втора работа. Никой не си търси и съм малко отчаяна. Да, не се обезкуражих и продължих да си търся друга работа. Също така не отивай в час пик, не отивай когато е 6 часа и когато ресторантите и кафетата имат супер многото работа, защото никой няма да ти обърне внимание, никой няма да те изслуша, никой няма да иска изобщо да си говори с теб. Така че отиди в по-спокойни моменти. Облечи се прилично, не дей се облича като за сватба, нито с анцунг. Бъди усмихнат, най-важното, и бъди уверен в думите си. Със сигурност говори с увереност, че можеш да се справиш. Дори да не можеш, просто ще се научиш, но бъди уверен, че можеш. Ако искате още съвети за какво да правиш и защо как да преживяваш в Америка, може да ми пишете отдолу в коментарите, за да направя видео специално за това. Чао!